Здравейте, приятели, здравейте! Днес пак с тия дърва. Ужас! За жалост не ми извадиха зъба. Усложниха се нещата. Защото не мога да съм решавал сам, защото съм нямал навършени 18 години. Ужас! Ами, например, ще ви кажа едно. Ако започвам да умирам от болки и да нямам 18, как мога да го правя този зъб? Не знам как го мислят тея. Ето дървата. И така се седят. Ето тук са малко така понарязани. Колко понарязани. Тук вече ги нареждат. Належдат. Тук са готовите. И така ще приключвам с този клип, защото много дълъг стана и започна много да вали. Довиждане. Бай.